Да. От тук обърна гъста. И то от глупост бе. Да. На един слог бе, и тъй. Облегна на броня. Го върна назад. Ма отърва се видите, Монтет са маки му кантари и види. Не разбираме от такова трейсинг. Ето сега. Еди са очите. Няма отдеми. Няма отдеми! Той няма, да, изпореми го според. Да. Ама сви са, ако искаш да я снимам. Гадно малко, аз и друга път ще го дрега. Той го примахна. Няма какво реги следва тяпо. Няма да стане, слушател. Няма това! Някой ни снима ли? Аз? Моля, нали питате снима ли? Изключвам му за камерата. А, да ли те гледа? Много тежък. След петия опит, ако няма море. Няма море. Сега са отбъкал да разтъпи на ръчка. Ляем вика. Той мога го върне още малко назад. Да, ти вика яд. Трябва да е страхът, позадева ли? Ай, страх. Вот Филипа вири. Направо като на шибна бабунка ми излезе. Ама аз зад него си я гледам. Какво гледаш на майка си? Интересно ти ме, гледай. Поне и сема, ами ако не бъде. Да, даде още назад. Да, много бавни малко толкова. Дай назад! Багажника ли варна? Няма много съветка там. Сега ги изстрелят дръвчета. Точно помогни в живота. Той до ръба да излезе пак. Давай, той да мислих направо. Виж, сега спадна с мирем. Да уче ти къде видиш, че много съветка предица, връщай гъщицата малко от малко. Той ни върна, май. Нещо е тук. Изпука нещо. Изпукато ми връща. Ма не, то дъне отдолу на тия. Няма, някакво остане. Ти как го направи? Излезе извън извън очертанията. Пишете му точка 3. Той народ ще го мъчи там. Мирак може да го обърне. Обаче е лошо, че ще отиди в дървото. Насам бе, какво правиш там? Насам! Камъка трябва да се майни. Чакай, сега ще излей. Сега ще излей. Искува съединител смел. Той е верно. Има? Аба няма, бе! Той Малко на камерата. няма излъдно. Да не надуло, ще го прави. Той гледа вътре наляга да си не уреди. И той кога има време да ги гледа ти? Да, Ама вътре не гледа уреди. Давай, бе! Да не е при надуйне иди. Драго е. Връзвайте го, няма да излезе. Не, ще излезе. Кога? Още 2-3 пъти. Ще направи пътя и тук и Отпали го вече.